Здравейте, зрители на The Moving Transport. В момента съм сме по-точно на Надлез Надежда, по-скоро пред Петъградска. И виждате тук директно има вече стълбове, релсите са положени. Ето, ще ви зумна да видите. Стрелките още миналия път, като снимах, бяха сменени. Сега вече и релсите са сменени. Са положени с бетона. Само липсва отстрани да се оплътни. Едно ново нещо. Днеска и аз ще участвам в видеото за Мария Луиза. Да. Ето тук виждате, Валяка е валирал тази част от спирката. А тук имаме още един несменен стълб. Това е най-вероятно, да, за тролеите. Така че него няма да го сменят най-вероятно. Миналия път ми направи впечатление, че тук имаше и прокопан кабел за кабели за електрозахранване. Но това най-вероятно няма да е за спирката, ами за улично, защото тук няма такова. Но да, ето виждате, релсите са положени изцяло. Технологията е сходна като на стамбулийски. Отдолу има бетонна основа, която се полага хидроизолация. После върху нея се кофрира, прави се самото легло на релсите и върху тях вече се слага виброизолация също. Да, това е един от интересните. Значи това са One Lion City. Само че са на БТК, не на... на МТК по-точно. На МТК са само два. Да, ако имахме повече, ще е хубаво. Така, сега, подлеза... Няма да бъде ремонтиран за жена. Абе, не съм много сигурен, защото имам чувството, че са почнали изцяло да го изкорнват, което не знам, може да го заровят. Ама по-скоро ми се струва, че ще го ремонтират, защото тук, когато снимах, ето тук, точно тук бяха положили хидроизолация. Ето виждате там. Възможно е, да. Ето тук също се полагат релси, това е чисто ново. Тук табелата вече съм я показвал. Така. Знаете, срока трябваше да е до август месец, 15, само че май ще стане за септември. Всъщност доста са напред. Да, тук миналия път, като минавах, нямаше релси, така че това е чисто ново. Сега трябва да пресечем някакси. Ще видим точно как. Това се напредват много по-добре, отколкото стамбулийски. Определено, но сигурно, защото вече имат пари. Ето тук виждате всъщност, че вече всичко е валирано. Баластовата призма е валирана, има основа за постамент. И сега натам отиваме да видим. Тук миналия път нямаше никакви релси. Това според мен последните 3 дни се е случило. Ето тук имаше бетон миналия път само. Подложен бетон е това. Тук и виждате арматурите. Релсите как са подпрени с трупчета. Надяваме се да ги извадят тия трупчета. Ето виждате тук канали за кабели. Каналите, а не Това, да, според мен тук ще има просто тази лампа, не знам всъщност, може би е нещо друго. Ето тук виждате, заваряват релсите. След обед в колко е часа? В 3-4 часа, да. Виждате, че жегите принуждават да се взимат интересни решения с тези чадъри. Със сигурност не е готино да се работи на над 30 градуса. Но ето виждате, тук има вече релси на половината трасе горе-долу. От Ботев до Палченска. Също както ви казах, ако се е записало, значи според мен може да успеят да го направят до 20 август, да го направят първият етап. Възможно. Ще видим. Така, тук все още мале. Все още се копае там. Тук вече се валира. И отново постаменти за стълбове имаме ето там.
така. Вижте колко дълбоко е само. Аз и миналия път отбелязах. Но това според мен си има едно 2 метра. Ето тук примерно. Според мен си е 2 метра надолу. Такова чудо не съм виждал в София, признавам си. На Петицата дори не беше чак толкова. На Стамболийски също. Така че със сигурност ще се направи доста стабилно всичко тук. Виждате само багера колко на ниско е. В този ремонт няма да участват рейс. Да, това е най-важното. Отново се работи с фирми, които според мен са по-качествени. Виждате, тук в момента се полага отводняването, най-долния слой. Тези, които не знаят, вторият етап ще е цялото кръстовище на Мария и на Христопът. Да, като може би ще се направи и пред самата гара, за да не се затваря за много дълго кръстовището. Може би я площад централна гара до автогарата. До автогарата, да. До Лицоструга. Според мен ще бъде. Ще видим точно какво ще стане. Виждате, тук все още се проучват, разкопки се правят. Тук вече имаме малко валирано отдолу основата. Той е скалта, де. Сега трябва да се положи геотекстил, отгоре баластъра и върху тях вече е подложен бетон. Така, видяхте етапите. Тук съм доста очуден, че нищо не се е случило съществено от миналия път. Ама важното е, че там има релси. Тези уплътнения също си седат така. Няма кой да ги махне. Всички забелязваме, първият етап не се работи най-специално на дължина, а се работи от една страна към другата. Работи се като вълна от Петроградска до Централна гара. Да, най-вероятно тук според мен септември месец ще е готова е тази част тук, особено. Но поне виждаме, че и миналия път също беше, но ето тук вече имаме излят постамент за стълб. Тези релси са направени на нищо, т.е. панели, и там беше бетонно легло. И общо взето това е. Ето така един панорамен кадър. Ето за слайдите панели. Да, общо взето това е от тук за сега и до следващото видео. До следващото видео.